Днес вечерята е мусака с кайма и зелена салата. Нарязах си няколко глави лук, моркови и чушка в тигана, позапържих ги. След това си добавих каймата, ето така я раздробявам с лъжицата, за да може да се позапържи. След като е готово, слагам в тавата, където вече си нарязах картофите, добавям малко водичка, разбърквам добре да се умеси всичко и слагам в фурната да се позапече. След като се позапече, добавям домашен доматен сок, слагам и червен пипер, както и сол на вкус, разбира се, няма как без сол, и малко чубрица. Разбърквам отново хубаво всичко да се умеси и връщам във фурната. През това време ще си направя заливката. В една кофичка кисело мляко слагам малко сода, разбивам 2 яйца, добавям към тях и 2 супени лъжички брашно, за да може да се позгасти. Ето, содата виждате как е шупнала в млякото. Добавям яйцата, слагам малко сол и малко черен пипер, обърквам всичко много хубаво, за да се умеси, след което се заливам мусаката и я връщам във фурната да се дозапече. Ето как изглежда готовата мусака, а към нея ще си хапнем и зелена салатка. А вие какво сготвихте за вечеря? Напишете в коментари.